Добър ден, уважаеми зрители! Намираме се на Таймс Скуер, където с моите кокони така сме на инспекция да проверим как върви строежа на сцената. Тъй като времето е леко хладно, смятаме да отложим нашето участие за следващата година и да видим само как стоят нещата в момента. Между другото, да видим какво си носят под ръчичка тези девойки. Малко сега за женската душа. Балсам за женската душа. Така, балсам за женската душа, каза госпожа Балевска. Да се върнем на това, което предстои утре вечер, а именно посрещането на новата 2015 година. Трескава подготовка, сцена, реклами, служебни лица, които подготвят камери и всякакви други техники, които ще помогнат шоуто да стане незабравимо. Както всяка година ще бъде пълно с народ. Тук един колега с една камера ходи, взима някакви интервюта. За съжаление той не говори български, за да вземе интервю от госпожа Балевска, която упорито отказва да говори на английски. Глупости, не е вярно. Ти отказваш. И така. Айде, стига толкова. Ма няма кой да ме пита на английски.